Къщата с медальона на булевард 6 септември е една от най-старите пловдивски сгради с уникални фасади. Ремонтът се очаква от пловдивчани с голямо нетърпение. Харесва ли ви новата фасада на къщата с медальона? Не, разгледал още много хубаво. Най-после, разбира се, тая хубава барокова къща, моля ви, аз съм тук в района живее, то не беше жал да го гледам и как по състояние. Тя е втора след аптека Марица, която я бутнаха. Тя беше още по-красива от тази. Коя, тази ли? Да. Харесва ми, да. Още съм пловдивчанин от доста години, от 64-та година, ме не знам. Припомняме, че дълги години сградата се рушеше. 10 месеца са били нужни да се реставрират само елементите по фасадата.